Здравейте на всички, аз съм Нетко Стоянов. Мисля да направя няколко интересни кадри, да ги монтирам, да ги представя за вас. Според една легенда, село Ветроно е основано от шуменския военен началник Шукри Паша. Той, недоволен, че българската рея от село Акюи не му е оказал необходими почести, изгорил селището. На населението е било разпоредено да построи чифлик на сина му Али Бей и да се направят къщи около него. Така според преданието са положени основите на новото село, което било наречено Яса Тепе. В първите писмени сведения за Яса Тепе, така е записано в документа, е от 12 септември 1573 г. В данъчен регистър са посочени 10 овчари, всичките те с турско-арабски имена, а Фердах Абдулах най-вероятно е по-мухамеданчен българин. След руско-турската война 1828-1829 г. в Яса Тепе се преселват българи от източна Тракия, Ямболско и други, които постепенно изместват мюсюлманите турци и татари. Налице и друг миграционен процес. Част от българското население на Яса Тепе напуска земите си и се установява в Руската империя. Така през 1862 г. той основава село Софиевка в Запорожка област на Украйна. Откриването на първото българско училище в Яса Тепе е към 1866 г. След освобождението в административно отношение Яса Тепе е включено в Непчинска община. През 1890 г. е създадено Яса Тепенско общинско управление, към което първоначално влизат Момчилово, Средно село. Въобще Яса Тепе се формира като административен център на селата Северно от Провадия, като по-късно се присъединени Петров дол, Староселец, Габърница, Неов Трилски, а от 1979 г. е център на селищна система, която включва 14 села. С министерска заповед от 14 август 1934 г. Яса Тепе е преименувано на Ветрено. Окръжната комисия по наименованията Варна е имала предвид, че селото е разположено на високо място, където духат ветровете.